Sen ya yapıştıraşan brat bile yaşın. Oh, man kamu da yeva brat işte sıçkın ameliyeye. Не тука, бе. Уу! Излез от тука. Ме добре. Абе, да. То няма значение. Гориво, тука горе ли ще... Майко! Добре, отивам да отключвам, защото те ще дойдат. Какво? Стрелна два пъти по колата. Къде по колата, бе? От вратата излизат. От вратата излизат. Няма информация за диагноз. Някакъв също пия звъни човек. Това едното го изхвърли направо. Ще вземеш пистолетите или за мене? Дойдоха вече. Идват, идват, отиде да зареждаш. Много са бързи се за майка. Той защото изстрелнахте. Кой да зареждате и се си вие. И спокойно караш. Не е нужно да бързаш. Здравейте. Здравейте. Как са? Сравнително добре. Я един момент. Господа, желаете ли да зарелите на предимостяната над нас? Да, да, да. Да, да, да. Радвам се. Защото и аз така. Дайте натам. Добре, ти бари. Абе, господине. Да? Случайно нещо ви се намира? За пиене? Не. Игнорирайте пистолета, водене. О, пистолет? Не го бях видял. Така ли? Да. Да, това ме е така. Та, имате ли нещо за пиене, за ядене? Да, добре. Да, окей. Okay. Ето, 2 в 1. Уоу. Благодаря. Wow. Дайте. О, байко ти много вари. Брата, ако много вари. Бега. Бе, спокойно, само не бързаш. Да, да. И така. Отивам на магистралата направо. Да. Сега е една патрулка и това полицай ми е любимия. Ако се досещаш. Рони Магвай! Най-любимия ми се. Не, не, не Магвай. Марко. Че имаме проблем. Какъв? Ми е проблема, че колонката няма там, където заради ходеве. Отивам да се подготвям. Ще с туба да заредиш. Абе. А, това много вари на голото, бе. Знаеш къде не настига. Кое? Два хака вече съм направил. Аз съм само в колата, вие... Не знам как ще стане. Тасна в канала, бойс. Топа си. Просто се вдигам, те минават под мен, брат. Знаеш, че остават. Бимбо, оди кажи на Минци, брат, че правиме бул с молата, брат. Умолявам те, просто му кажи.
минут. 300 вече. Бимбо! Бимбо, викъпте. Едно те оди, кажи на мен, че правим булз, брат, защото ми се съжда. Не как да му кажа. Ами, по имейла. Няма как. Кво? Бимбо, кажи на Меси, че ми досажда, брат. Пише ми тук, звъни ми. Моля та. Добре. Не, покирай го. Не мога в движение, вече карам. Остава 9 хака. Али. Четири юнита има по нас. Добре. Без хеликоптер. До сега. О, като, показали, като влезете в тунела, завивате на наляво. Давай. Чувам ви, влезам в хеликоптера. Не, спокойно, те не са как мали още. А, добро. Ще скака. Баба. Остава 6. Това да тирам. Аз от кога? Не са пробвам ли да ги дърпам? Штат 5 има, бая време има още. Според мен не да рискувам, мога да сбъркам и всичко. Ще ви хвана, момчета. А? Това да ти указа фана лукара.
сега слизам в каналите и влизам в метрото. Петля снимката, фен. Остават 3 хака. Добре. Максимално. Това два хака. Имаме птичка по нас. Трябва да видя откъде се такваш. О, да. Един юнит по-малко. Остава един. Вътре в тунела съм. Тащам камиона. Yes, motherfucker, 15 хака без грешка. Добре, за първи път, за първи път. Влизате. Да не завиеш веднага, ами зави, в смисъл, продължи напред до края на стената. Мохата ви е плътно на газа. Влизаме. Това не върме направиха. Обърках. Няма да е сега. Кости, да идвам ли? Не, не, не. Е, ако трябва да се жертвам тук, ще ги запуши и ще ги гърма. Добре.
е много по-тен полицай зад мене. Добре, спокойно. Хеликоптерът е много по-тън. Задай би хеликоптера. Влизай, влизай в това. И спокойно. Добре, чакай малко. Правя една последна обиколка и идвам. Ще се пробвам да ги задържа, пък какво да стане. Той и едното после, ако трябва, ще ви закачи. Хапвам! Хапвай, хапвай. Да знаете, колата почти не е удрена. Много малко е удрена. Подготвя се, защото сърфа, трябва да бягам по канала. Так е горилото. Аз ще пром да клъчна, защото те ще влязат за това две патрул, че аз ще пром да клъчна да сваля шофьорите на двете патрул. Сега много добре им дръпна. Само птичката е по нос. У нея са далеч. Къде сте? Идваме. Една минута. Навлизаме в индустриалната зона. Добре. Брат, нека с камион, дет се пере парите ме наеба. Това потния го няма. Май. Това назад е просто. И вече... Фото и да стане. Влизаме, влизаме. Въртим. В тунела сме. Само една патрук. Още една дойде. Посока, посока, вдигна хеликоптера. Посока, Mirror Park. Виж къде трябва да оставим колата. Виж къде трябва да оставим колата. Колата трябва да оставим тук. Мина го. Да, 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 видях. Колата трябва да оставим. Виждам ви, няма нищо зад вас, ва? Има две патрулки по линиите вървят зад нас. Едно те, качвай ги вече. Не мога да стигна във врата. Коптерът просто ме издуха ваше. Така да е полицейския. О, тук спукахме гуми. Не, не. Не съм го правил ни път. Къде ви вдигна? Къде да ги вдигна? Намира парк сме. Тука, виждам та, виждам та. Под тебе, под тебе сме. Под тебе сме. Но тук бе с нитрото. И към Кайо Перико. Ще пробвам да взема джет. Отивай на магистралата ще ме закачиш. Добре, айде да. Към това, към полето, нали? Имайте прави, че колата трябва да я доставим до един час, мисля, че. Добре. Ба, ти бързо по пътното, да. Мисля съм двама, човек. Те дигат и 250. От Mirror Park на разклонението, директно на вашата лента съм. Не, на магистралата, тази дето е магистралата към... О, най-дяло, палето, към палето. Много патрук има по мене, пак се върнаха всички. Добре, идвам на магистралата към палет. Това дето е, дето е до морето. До морето дете. Дето мина покрай казиното, покрай казиното. Право към Mirror Park съм бе, брат, на тази магистрала. Аз да му уточня. Ама не тръгвай към казиното, ами тръгни все едно върш към болницата и оттам по магистралата. Добре сме. Тежко. Чакай, чакай. Патрулки са и един хеликоптер.
излезал на магистрата, бе. Да, бе, сега слизам. Тука навираш под мен. Къде си? Братон, зад теб съм. What the fuck? Подмина, бе, оглежи се малко, бе. Не го виждам, бе. Как, бе, оглежи се. Върни в грешна лента, а така. И се наври под него. Под него се наври. Дигай. Бавно. Давай, газ. Айде! Ус, мафия! Държа ги всичките, айде, давайте! Епа, мамата! Аз нямам пистолет, обаче, бе. Нищо! Хеликоптер е зад мене! Много е бързо от хеликоптер, мамка. Аз имам предвид. Ана с кака, Перико? Да. Аз кака, Перико, не виждам. Между другото, аз не го виждам, не знам. Ти виждаш ли го, панда? Няма, но тук някъде беше. Да, тук виждам... Кораба. Самолетоносача, да. Бе, патрулката... Но хеликоптер няма да му свърши горивото. Не знам, отново от бъдат време на такова. Ама някой да донесе и бутилка с гориво между другото. Аз имам едно тубо. Сега тук колата просто пада. Да. Надявам се да ми стигне горивото. Леко! Слизаме и го пукаме. Димбо, ти на Као Перко ли се? Или не? Димбо, аз нямам пистолета, брат, кой ще пукам? Джак, Тим, имаш ли ти пистолет? Не. О, да. Прехвърли ми ключове за всеки случай. Сега момента ме дадеш ключове. Кое иди? 50. Ето къде да ви остана. Гледай да не ни спукаш гумите, ако е възможно. Газ някъде с колата и отиваш да я поправиш. Дай ми ремонтен. Нямам! Вие не взехте... Аз... Ай, спуках се. Закачен. Е, ти нямаш ли да монтем тебе, бе? Е, не. Кай? Покани по хеликоптера. Бобо, имаш ли Бобо, имаш ли такова? Имаш ли ремонтен? Нямам откъде да. Това е тубата, Марчо. Диме. Пукът.
лодки има, лодки има. Дай да закачаме. Айде, идвай. Закачай колата, аз идвам. Зареждам хеликоптера. Тичай. Бързо. Ми не трябваше да пукаш, човек. Давай. Колан служи кой си. Бобо умря. Супер. Бягай, спасявай се! От аван съм. Пускай го. Кой да пускам, бе? Полицай, бе. Да. Тя колата е на... Бобо, добре ли си? Хеликоптера добре ли? Не е добре, изобщо не е добре дори. Ела на... в началото на пистата. По-скоро отивай към имението, знаеш къде е имението? Ела към кораба, ще питам се дигна. Къде е кораба? Нямам никаква идея. Кой кораб е, брат? Кораба по пистата надолу, бе. Ало не. Трябваше стреш. Само след това дойдохме. Има кораб. По пистата самолетната надолу, като тръгнах към края на нея. Ако не ви дигна, не знам. Нямам. Полицай има тук. Дърго. Воу. Мале, те са 10 полицая. Колата гори. Няма смисъл. Боба, ела не взимаш нас. Колата ще гръдне всеки момент. Хеликоптера, дроп. Не, няма хеликоптер. Господине, пак ви хванах. Пръсо, внимавай, дървото гори. Дървото за тебе гори. Фанаха ги. Ти можеш и ти да вземеш колата с хеликоптер. Аз взема колата с хеликоптер, като хеликоптера го няма. Заеби това. Фанаха. Миниш. Буквално ги оставих на Калперико, дойдоха другите полицаи, хеликоптера някак си последва, докато зареждам брат, ма настреляха и до там. Не, вие можете и да скриете колата в храста там на Калперико. Как като хеликоптера беше под до нас? Абе, само ще ги претърся. Некой няма ли такова, бе? Те можеха да я скрият, да. Вярно. Абе, там има хеликоптера. Аз как да я скрия? Не, бе, просто... Е, там бе, виж.
Разбрах ти идеята, да. Това не е ли е то? Там червено от това съм стапил. Това там където стига е, но... Дава място. Вземе една лодка да ме забереш от Кайл Бери, кой е? Мене ме е таковаха, брат. Арестуваха ли те? Да. Аз се правях да дойда в момента, в който такова хватката и ме заграбих. То това просто е закон в това репо. Как се забелязах, че този е погащи? Всичко изгоря, всичко изгоря. Кажи бе! Нищо, гледам ти очилата. Кой ме? Ми нищо, гледам ги. Добре. Секси ли са и очилата, а? Моите са по-хуй. А, не вярвам. Айде не си развалям сега хубавото настроение. Айде друг път. Тива ти на мустака, да. Ето е. Айде, давайте по лодките и да ги караме. Конфискуйте автомобил само. Айде, раз, два, три, раз, два, три. Дай. Кой по-бърз? Кой по-бърз? Оп, ето ги лодките. Е, там са. Ще да падна. Ще падна. Пайме. Ето зори рез. Ужас, повръщам USPD. А, Яша, тука го качих. Аз ли съм ваш екскурзовод днеска? Еми, явно да. Тросна трепостна, 286 са... болница с 2.10.45. Къде са там, бе? Не, маркирай на къде да карам, подпязвам! А, ние сме на обратно, бе. Е, на там, някъде. Аз съм намерен патрулките между двумата. По самолета мисля, че се ориентира. А, моята е във водата. А, аз направо скочих с нея. Моята е на сушата, не аз предсняваш. Само трябва да видим къде са патрулките. А, бе, отиваме направо във Веспучи канал с това и ще тичаме до болница, бе. С тях ли, бе? Е, да, малко кардио. А, добре,